Пращам ти тази картичка с надеждата, че тя ще ти донесе поне част от положителните емоции, с които е изпълнена ваканцията ми. Природата тук е страхотна и времето не е чак толкова студено. Нямам търпение да се видим и да ти разказвам. Добър ден. Thank you.
Трябва да ти кажа нещо.